Сега складовите по-ефтинят, трябва да има склада на Америка. Складовите по-ефтинят. Ако почне да падат апартаменти, значи складовите съвсем по-ефтинят. Is there coffee? I'll make some more. I'll make some more now. Let's go to work. Hey, we all gotta go to work. You got PhD today? Yeah, grandma's today. Unless we hit the jackpot, which is close to 800 billion for this week. Oh, sweet. Yeah. They were gonna keep it for Christmas, you see. Until then, you'll be hauling. Yes. With Josie. Josie said she have 80 pairs of Christmas earrings. 80 pairs. Oh, that's sick. I was like, it's time for you. Every single day, different pair until Christmas, December 24th. That's it. Големи щитки след протеста в София, над 70 горящи контейнера, потрошени трамваи на стълки. В София са избухвали. Говорили пред турското там посолство нещо, пред офиса на ДПС. Радя ще да прави връщение към нацията. Може да сменят правителството сега. Гледай сега какво става. Идва еврото. Идва еврото от януари и могат да направят някакъв майдан като в Украина, да спрат един майдан и да кажат, ами народът не е доволен, веднага има правителство от Брюксел и служебно правителство и в президентното правителство замразява всички закони. Разбираш ли? Аз така си го виждам да го направят. Това Бойко ще каже, аз не съм виновен, аз иска да ви помогна, вие се дръпнахте, ей сега си ящикова и аз ще взема правителство. Служебното правителство ще каже, докато е криза, въвеждаме кризисна ситуация, нали, военновременна ситуация и аз ще 1 евро и това е.